тенис кортовете в град Русе. Трите лица подали сигнал, първоначално са забелязали на бетонната алея непосредствено до река Дунав петно от кръв и слушалки на земята. Проследявайки следата, кървавата среда, стигат до стигат до женски труп, който е в храстите в непосредствена близост до алеята. Незабавно в областна дирекция Русе е създадена организация за бързи и неотложни действия по отношение на местопрестъплението. Незабавно с моя заповед и организация от заместник главния секретар на Министерството на вътрешните работи са насочени екипи от Главна дирекция Национална полиция, които са специализирани по работа по тежки криминални престъпления, изнасилвания, убийства. Отивайки на място е сформиран щаб, който е предприел бързи действия по изясняване на всички факти и обстоятелства, както на место престъплението, така и е отпочната работа по изучаване на жертвата и издигане на версии за възможни мотиви и версии, които да ни насочат към евентуален извършител. Още в самото начало е започната работа и до момента не се изключва нито една версия, която е издигната, както свързана с личния живот на жертвата, така и с нейната професионална дейност. Знаете всички, тя е в управителна съвет на местна телевизия в региона. Започната е проверка на всички факти и обстоятелства, работа с лица. Незабавно е изготвен списък на лица от криминалния контингент, проявени по линията, и е започната работа с тях. Извършен е оглед на место престъплението. Иззети са множество находки и са назначени съответните експертизи, които да дадат наличие на веществени доказателства, водещи към извършителя. Вследствие на тези оперативно-издирвателни и процесуално-следствени действия са изведени няколко основни насоки за работа и по-конкретни лица. Множество от тези лица са задържани с полицейска заповед до 24 часа в областна дирекция Русе, с оглед изясняване и изчистване на тяхното алиби за времето на извършване на престъплението. След като не е потвърдена тяхна съпричастност към престъпното деяние, те са освободени. В хода на работата стигнахме до лице, което всъщност във вчерашния ден, с нощи късно, беше задържано от немската полиция. Вследствие на наше искане, спазвайки европейските механизми за взаимодействие по линия на сътрудничество на сигурността, лицето е Северин Надеждов Красимиров, роден 97-ма година в град Русе, живущ в град Русе. Адреса, който е обитавал, е в, така бих казал, близост до мястото на извършване на престъплението. По отношение на това лице има криминална регистрация, която от 2007 година по член 194 кражба на цветни метали. Други данни за извършени от него престъпления няма. В хода на работата са иззети достатъчно веществени доказателства, които свързват пряко лицето с место престъплението и с жертвата. Извършили се и част от ДНК експертизите са готови, които дават информация за наличие на ДНК материал по дрехите, с които е бил извършителя, както от жертвата, така и негов ДНК материал, както и негов ДНК материал върху трупа на жертвата. Естествено, множество назначени експертизи към момента Института по криминалистика работи, така че очакваме още доказателства, които да свързват пряко извършителя с жертвата. Както казах, продължаваме да работим по всички издигнати версии, но за това повече главният прокурор ще говори по отношение на самото престъпно деяние. Благодаря.
Добър ден! На първо място съболезнования на близките на Виктория Маринова. На второ място редно е да се каже, и то да се каже тук пред вас, благодарност на всички служители на МВР, които бяха ангажирани със случая, благодарност на всички мои колеги прокурори, включително и на съдиите от Окръжен съд Русе, благодарност на експертите от МВР и криминалисти, и психолози, и разбира се, огромна благодарност на полицията на Федерална република Германия за пълното съдействие, което бе оказано вчера в пълна връзка в реално време, тук в продължение на 6 часа до задържането на лицето. Иначе, за кратък период от време бяха извършени множество действия по разследването, за кратък период от време при изключителна мобилизация на целия наличен ресурс на МВР и на прокуратурата бяха събрани множество доказателства, които в крайна сметка до настоящия момент водят до извода за виновност на лицето. На него са повдигнати задочно обвинения в две престъпления. Първото от тях е изнасилване, съвкупление с лице от женски пол, като е принудил за това със сила и е превел в безпомощно състояние, като изнасилването е особено тежък случай, предвиденото в закона наказание е лишаване от свобода от 10 до 20 години. Повдигнато е задочно в присъствието на служебен адвокат и обвинение за умишлено убийство, извършено с особена жестокост и по особено мъчителен начин за жертвата, престъпление, за което наказателният кодекс предвижда лишаване от свобода от 15 до 20 години, доживотен затвор или доживотен затвор без замяна. С оглед установения факт, че лицето е напуснало страната на 7 октомври 2018 година в 14 часа и 2 минути през ГКПП Дунав мост и установеното в последствие негово местонахождение, са задействани всички механизми на международната правна помощ. Издадена е от Окръжна прокуратура Русе незабавно Европейска заповед за задържане, издадена е Европейска заповед за разследване. За събиране на доказателства с оглед вещите, които се намират у него при задържането му в Федерална република Германия. Това, което предстои сега след задържане на лицето. Процедурата по изпълнение на Европейската заповед за задържане пред германски съд, след което при всички случаи привеждане на лицето тук, повдигане и предявяване на обвинение, като междувременно се извършват абсолютно всички необходими действия по разследването. Както каза министъра на вътрешните работи, в хода на действията, извършени до момента, а и тези, които се извършват и в момента и предстоят, не се изключва каквато и да е версия. Вчерашния ден пред съдия бяха разпитани множество свидетели, извършени са разпити и на колеги на починалата Виктория Маринова, включително продуцент на предаване и всички други нейни колеги, които са имали отношение към професионалната й дейност. На този етап ние не можем да твърдим, че убийството е свързано с професионалната й дейност, но пак казвам, задържането на извършителя в никакъв случай не означава преустановяване на работата по всички възможни версии. Ще си позволя само още едно изречение, то е лично отправям, тъй като имах възможността и тези дни, както се казва, абсолютно непосредствено и в реално време да работя с него. Отправям една искрена благодарност към работата на министъра на вътрешните работи за изключителния професионализъм и начина, по който бе организирана работа. Благодаря. Поднасям и аз своите съболезнования към близките на Виктория, към благодарностите, които отправиха към отделните служители, прокурори, разследващи. Искам да добавя Института по психология, тъй като те също активно участваха, да потвърда обещанието си и заделените средства за Института по криминалистика, така че да го осъвремениме с най-добрата техника, защото ни бяха необходими повече от 24 часа при сегашната методология да извадиме ДНК профилите. И разбира се на всички нещатни сътрудници, граждани, които ни помогнат. Искам да се обърна към вас като разследващи журналисти, защото предполагам, че са криминалните тук. И натиска, който беше приложен към държавните органи през тези няколко дни. Въпреки, че в неделя още ви помолих
да изчакате няколко дена. Защото вие, като разследващи журналисти, знаете, че всяко прибързано изговаряне от страна прокуратурата или МВР, и дори от мене, когато съм подложен под натиск, течейки такова разследване, може да предизвика укриване на вещи, укриване на извършител и нямаше днес какво да си говорим. Благодаря на трите федерални провинции, които се включиха в Германия, на техните ръководители. И утре Младен Маринов ще има възможност да благодари и на Зейхофер, на съвета. Защото действително в реално време той менеше адресите си и на територията на три провинции трябваше да бъде задържан. Защото обявявайки каквото идея от разследването, това щеше да го провали. Само че българи направиха така през тези няколко дни, че за България се говори като за Малта и за Словакия. Да си очернят държавата по най-брутален и гаден начин. Да се радват, ако България бъде в световните новини с негативна информация и то в най-тежко престъпление, нападение на разследващ журналист. Благодаря на тези от вас, които коректно заявиха, познавайки работата и на тази телевизия, и нейната работа, че все пак трябва да се изчака. Дали е свързано или не с дейността й. И както виждате, ние и сега продължаваме, след като бъде разпитан, и то ще бъде разпитан от немски съд, за да бъде екстрадиран. И ние надлежно ще предоставим цялата ДНК информация, която имаме и върху жертвата от него и от жертвата, Бог да я прости по неговите дрехи. Само в рамките на 3 дена това е свършено. В рамките на 3 дена прочетох чудовищни неща за България. И нито едно вярно. Разни сини и червени политици се скъсаха да пращат имейли и да ходят да обясняват в Брюксел и в Щатите какво се случило в България. Мигър, това не се случва в други държави или е някакъв изолиран случай. Като разследващи журналисти, още от самото начало, когато се знаеше, че има ДНК, поне това се знае, от извършителя. Вие знаете, разследвали сте поръчкови убийства. Знаете как се крият извършителите. Защото целта на един извършител на поръчково убийство е да вземе пари, за да може да си ги харчи. Не си остава слюнките и да обяснявам всичко по жертвата, за да може 100% да бъде закован. Защото ако сега говорихме за свидетелски показания, ако сега говорихме за каквото и да било, може би щяхте да имате въпроси. Има 100% ДНК. И въпреки това, тъй като знам, че в Брюксел сега доста хора ме гледат, аз умишлено не разговарях с тях през тези дни. Защото очаквах, че това, което са ни учили, е само на правосъдие, е само на разследване, е само като действие на полицията. Да не се обвинява никой до категоричното доказателство, че това е виновника. Те ни разсипаха от Твитъри. И аз тук доста си промена и за шпицен кандидата мнението. Много внимателно съм ги чел всички. Ще имаме сериозен разговор в Европейската народна партия, като отида там. Но това е политиката. Много неща бих казал още, но те ще минат добрия тон. Отнасяме с изключително внимание
към всяко разследване, към всеки сигнал. Няма такъв, който да не е даден на МВР и на прокуратурата да го разследва. С нищо не сме заслужили, като държава говоря, така да бъде охулена само до няколко дни. Докато всички работеха не на 100, на 1000%. Колегата Маринов бях казал, няма да се връщаш от Руси. Докато това не се разкрие, нямаше работа в София. Дойде си с нощи 2 часа. Последният ни разговор е с нощи в 2. И разбира се, се надявам за бъдеще да не се получават и подобни експерименти с провокиране на несъществуващо престъпление, както имахме наскоро. Защото аз много бързо реагирах на сигнала, който ми даде нова телевизия в Нью-Йорк. И в последствие се оказа точно обратно. Вие не сте четвъртата, вие сте първата власт в момента. И ви моля да се държите така отговорно, каквато отговорност изисква всяка първа власт. Такава свобода да пишете, да говорите, да предавате по всяка тема, мисля, че е факт. Благодаря, ако имате въпроси, ще ви отговоря. Мотива какъв е на престъплението? Знае ли се? Какво? Мотивът. Установените на този етап доказателства сочат на спонтанно нападение на жертвата. С цел сексуално посегателство. Самото сексуално посегателство, както и самите телесни увреждания, които са причинени и които в последствие са станали причина за смъртта й, са, бих казал, изключително брутални, изключително тежки по своя характер и показващи и доста силни, според мен, и характерови отклонения. Но това, което е установено на този етап, сочи на спонтанно забелязване на жертвата, нападение, нанасене на удар, в резултат на който са счупени костите в областта на носа, завличане на жертвата в близките храсти, извършването на сексуално посегателство и други действия, свързани с него, които са, бих казал, извратени, и едновременно с това нанасене на още допълнителни удари. Лицето е тренирало бокс, които общо взето са причинени две тежки черепно-мозъчни травми и аспирация на кръст, са станали причина за смъртта. Но на този етап говорим за абсолютно спонтанно нападение, като са на лице и данни, не може да ги потвърдим на този етап, то се събират свидетелски показания, че в предходните часове лицето се е намирал, е употребило доста голямо количество алкохол. Не може да говорим на този етап за направено самопризнание по чисто процесуални причини, тъй като на този етап се изпълнява европейска заповед за арест. Тоест, на практика, лицето ще бъде изправено от германската прокуратура след задържането му от германската полиция пред германски съд, който трябва да прецени изпълнението на европейската заповед за арест. Да. Аз ще предоставя думата на господин Маринов, но мога да кажа следното. Налице е пълно съответствие между ДНК профила на извършителя, който е установен, ако мога така да се изразя, върху жертвата, с вещи, които са намерени. Едновременно с това налице е съответствие между ДНК профил, който е намерен по вещи, открити в неговия дом, с кръвта на жертвата.
Тоест на лице е съответствие както между ДНК профила неговия, така и съответствие между този на жертвата, намерен от извлечен от следи от кръв и други вещества, които са открити от оставени в дома му тук в България дрехи. Говориме за бельо, панталон и други вещи. Не мога да ви чуя, извинявам. На какво? Има свидетелски показания относно първоначален контакт или по-скоро пребиваването му там. Имам предвид на самото място на алеята. Няма обаче на този етап свидетелски показания, които да са преки очевидци. Но пак казвам, работи се по абсолютно всички версии. На местопроизшествието са иззети и още веществени доказателства, които и в момента се изследват за ДНК и всякакви други следи по тях. На този етап не можем да твърдим, че има предварително планиране. Както каза и главният прокурор, до момента всичко говори за спонтанно деяние, което имаме информация, че той цяла нощ употребява алкохол. Намира се в мястото, най-вероятно с изчакване на момент, в който може да извърши това деяние, тъй като малко преди жертвата е тичала друга жена, после се е върнала, жертвата е продължила малко по-далеч, отколкото обикновено. Това ни кара да мислим, че това е напълно случайно деяние, изчаквайки възможност на даденото място. Между другото, искам да благодаря на колегите от Института по психология, тъй като още в началото, базирайки се на това, което им предоставихме от место престъплението, начина по който е оставен трупа след извършване на престъплението, изключително унизителен начин за жертвата, направиха доста точен профил на лицето, който реално в момента, имайки вече заподозрян и задържан, можем да кажем, че дадоха добра насока. Нека се опреме само на това, което имаме на 100%, за да сме ясни. Благодаря.